Чингис Хан – един от най-известните, както и един от най-мистериозните генерали. Основната мистерия, свързана с него, винаги е била погребението му. През вековете никой не е успял да го открие, но изглежда, че учените най-накрая са успели да го направят. Чингис Хан е живял достатъчно дълъг живот за времена, в които е живял. Той е починал на 65 годишна възраст. Не е известно как е починал, дали внезапна болест или от климата на различните държави, които е завладявал. Във всеки случай това се е случило през 1227 година. Чингис Хан повече от всякога е искал да бъде погребан там, където никога няма да бъдат намерени останките му. Според различни източници и легенди, след смъртта тялото на Чингис Хан е върнато в Монголия, в родното място на територията на модерна Монголия. Очевидно са го погребали близо до река Антон, където Чингис Хан е израснал и се е родил. Само това е предполагаемото местоположение. Никой не е знаел с точност къде се намира гроба му, тъй като той е убивал абсолютно всеки и всички, които е срещал по пътя, за да не останат свидетели, а очевидците, които са го погребали, са били придружаващите го войници от неговата армия, а тези, които са се осмелявали да разкажат малко повече за неговият гроб, веднага се е приключвало с тях. Според една от легендите, тогава войните през деня са яздили коне над гроба му, засадили са дървета над него, за да могат да бъдат заличени следите от погребението му, а след това са слагали край на животите на хората, които са го направили, така че това място е било невъзможно да се намери. Но много скоро учените са открили много интересни факти и нюанси за неговият гроб. Това е станало благодарение на строителите, които са положили път близо до каньоните. Те са открили британски гроб, съдържащ останки на много хора, които са били погребани по нестандартен начин. Веднага на това място са били поканени най-различни експерти и археолози, които са били специализирани специално с монголските гробове от 13 век. Имайки в предвид местоположението на британските гробове и тяхното датиране, само на Чингис Хан е толкова странен и мистериозен. Освен това, учените са стигнали до извода, че многобройни скелети, които са намерени, принадлежат на робите. Те са били убити от войниците преди да се тръгнат от това място. В центъра е открит скелет на мъж, покрит с голям брой златни монети. Очевидно, това е самият Чингис Хан. Затова се казва и в анализа, според който основният скелет е принадлежал на мъж между 60 и 75 годишна възраст. В допълнение към това, в гробницата са намерени и скелети на жени. Най-вероятно това са съпругите му или робини, които според поверията трябва да го придружават в отвъдното. Явно една от легендите се е оказала правдива. Гробът е бил стотици години под коритото на реката, години докато течението на реката се е променило през 18 век. Що се отнася до мен, тук има твърде много съвпадения. Учените все още не са направили официално изявление, но с почти 100% вероятност те са открили именно останките на Чингис Хан, зад които са бягали в продължение на много векове. Да видим дали това откритие ще се окаже пробив в научно-историческия свят. Междувременно, нека поговорим за Чингис Хан, или по-точно Тимур. В края на краищата той е бил наричан така според някои хора. Именно името му е означавало океан, но също така името може да се тълкува по различни начини. Според някой името му в буквален превод означава владетел, завоевател. Според друга версия името му означава лъчезарен хан. Той получава ранга си през 1206 година, когато се обединяват номадските и монголските племена. След това той започва да реализира своето въображение – Монголската империя. Относно това знаят много. Предполагам, знаете колко голяма е била Монголската империя, но знаете ли колко с точност? Тя се е разширявала от изток до Европа, от Японско море и от Новгород на юг до Източна Азия. Това са 33 милиона квадратни километра. Това е по-голямо от цялата площ на Африка. Като цяло империята е заемала 22% от цялата площ на нашата планета. Империята е била просто огромна, а след неговото разпадане е била създадена друга империя, китайската Юан, които са завладели и много други територии. В Монголската империя са били включени много народи и култури, които са нямали нищо общо между себе си. Империята се е разширявала невероятно бързо. За 25 години управление Чингис Хан е завладял повече територии и земи, отколкото войниците на Римската империя за 400 години. Как точно Чингис Хан е успял всичко това? Относно това ще ви разкажа малко по-късно, но първоначално искам да споделя с вас как е успял да направи така, че целият свят да го запомни.
И преди да продължим, искам да споделя с вас, че всеки един мой видеоклип се превежда на над 100 езика. Сред тях са едни от най-говорените езици в света, като португалски, китайски, испански, френски, английски, украински, италиански, турски, индийски, немски, японски, арабски и още много други. Не забравяйте да включите субтитрите. Приятно гледане! Казват, че всички наши проблеми и травми идват от нашето детство. Детството на бъдещият владетел е било много тежко. Вероятно Чингис Хан е роден в долината Балда, северна Монголия. Той е живял много трудни моменти. Когато е бил на 9, враговете от татарското семейство са отровили баща му, а освен това и неговото собствено племе, принуждавайки него заедно с майка си да оцеляват сами. Всички хора, които са познавали, са им отказали да им помогнат. Те са трябвали да ловуват риба и оцеляват. След това са следвали наистина много тежки години за него и неговото семейство. Те са били на открито и податливи на потенциални атаки от други племена. Неведнъж е бил отвличан заедно със своите братя. Той е нямал възможност да се храни или да пие. Но не гледайки всички трудности, той е успял да избяга, да се скрие от вражеските клонове, в резултат на което той е започнал да събира собствените войни и самият той е започнал да печели влияние и популярност. В крайна сметка той е станал обединителя на по-голям процент от племената. Може би трудното детство е била причината за отмъщение за всичко, което са му направили. Ето защо Чингис Хан е успял да завладява земи и народи толкова бързо и ефективно. На първо място, неговият успех се крие в това, че той е бил много отдаден към армията. Може би не са имали напреднали оръжия, но са имали желязна дисциплина, която ханът е установил. Например, ако по време на война един от всеки 10 войни откажат да влязат в битка, те екзекутират не само него, но и всичките 10. Чингис Хан е поискал от своите войници пълна взаимопомощ и подкрепа помежду си, а също така е искал от своите войни да бъдат максимално готови за битка. Ако войниците отказвали да воюват, били наказвани. В резултат на това монголската армия е представлявала единен организъм, който работи като почасовник. На второ място, самите войни са били винаги в синхрон с командира. Те са били единни и безмилостни. Войните не просто са пленявали градове, но понякога са ги опожарявали до основи. Целите населения са били унищожавани. Поради това някои народи са се предавали още преди битката и са се присъединявали към войниците на Чингис Хан. Само така те можели да оцелят. Има една популярна история, свързана с град Ниш. В нея се разказва как Чингис Хан заедно със своята армия влиза в града. При опит да завладят града, персите го застрелват с лък. Също и раняват една от дъщерите му, в резултат на което той напада града с цялата си армия и разрушават всичко по пътя си. Самият град е бил изравнен с земята, а живи са останали само 400 заначии, които са взети в плен. Очевидци са споделили, че след нахлуването на Чингис Хан в града са останали само кости. Според изследванията на учените, Чингис Хан непряко или пряко е бил отговорен за смъртта на повече от 60 000 души. Според груби изчисления, той е унищожил приблизително 1/10 от населението на цялата планета. Армията на Чингис Хан е имала способността да унищожава много по-силните съседни племена и армии. Именно така се е случило в Хорезм. Това е историческа държава в Централна Азия. Първоначално той е искал да установи мирни отношения с тях. От Хорезм са били изпратени дипломати, които да се търгуват с монголците, но те в същото време са се опасявали от силните войни на Чингис Хан. От друга страна са знаели, че партньорството между тях ще се отрази много добре и на икономиката им. Но владетелят на Хорезм не им е повярвал и е екзекутирал част от монголците. Той е бил част от групата, която монголците изпратили за преговорите, при който Чингис Хан се е разгневил и в резултат на това огромната му армия е нападнала и напълно е унищожила Хорезм. След победата ханът е изпратил още 2 армии, горели са всички замъци и градове, ферми, не оставяйки нито най-малка подсказка, че някога тук на тези територии е съществувала държава. Според легендата, Чингис Хан дори не им е позволил да живеят в покрайните на реките, така че е намерил града, в който е роден владетеля и го е унищожил напълно. Чингис Хан е чистил всеки владетел пред себе си, който по някакъв начин се е изправил пред него. Чингис Хан е завладявал един от най-големите тогавашни градове. Годината е 1201. В този град е живял много добър стрелец, който с един изстрел е успял да убие коня на Чингис Хан, при който той е паднал и е смачкал Чингис, при който стрелецът е успял да избяга, но накрая Чингис Хан заедно с армията си са успели да завладеят града. Също така са намерили и избягали стрелец. Тук следва много интересен момент. Чингис Хан е бил толкова удивен от неговата смелост и от неговите способности, че вместо да приключи с него
той го е назначил като командващ в своята армия. Впоследствие той е станал един от най-добрите военни началници и един от най-близките му асистенти. Всеки знае колко много земи е притежавал Чингис хан, но някога замислили сте се колко богат е бил всъщност той? Би трябвало, ако притежаваш толкова огромна власт и толкова огромни територии, да си много богат. Колко богат е бил всъщност Чингис хан и е малко вероятно някой да успее да разкаже капитала му, тъй като практически е бил безкрайен. Но според данните на модерните учени, които вземат в предвид масивните грабежи, завладяването на огромни територии, състоянието на Чингис хан към днешна дата би се оценявало между 120-130 трилиона долара. Ако това се окаже реално, той заема позицията на едни от най-богатите хора в света. Чингис хан е завладявал много земи и е изглеждало, че всичко, което той прави, е било направено с зли мисли и че той не е правил нищо полезно за човечеството. Но всъщност това не е било напълно така. Също така е бил с предприемаческо мислене. Той е първо в света, който е успял да измисли куриерските услуги, така наречената пощенска система. И тук не говоря за модерните куриери и за древните времена. Тогава доставката се е организирала от добре организираната пощенска мрежа, която е била разположена из цялата монголска империя. Хората, които са яздили конете, са спирали на всеки 10 км. Максимума, който са можели да изминат куриерите като разстояние за ден, е било до 300 км. Куриерите са доставили стоки, както и много важни документи, съдържаща важна информация. В крайна сметка, тази система е действала като очите и ушите на Чингис. Благодарение на него, Чингис хан е бил наясно и е бил готов да реагира както военно, така и политически на различни ситуации и да поддържат контакт с обширната мрежа от шпиони и офицери от разузнаването, както и да помага да защитава чуждестранни търговци по време на техните пътувания. Пощенската система на Чингис е допринесла за развитието на икономиката, улеснил е транспорта на стоките и е подобрил начина, качеството и надежността на обмена на информация. Дори чужденците, които са посещавали монголската империя, са били възхитени от ефективността на куриерските и пощенските услуги. По това време това е било революция и пробив. Търговията и подобряването на икономиката са били една от основните заслуги на Чингис хан. Той е обединил политическата страна, улеснил е комуникацията и търговията между Севера и Източна Азия, мюсюлмански Югозапад, азиатски и християнска Европа, както и разширил културните си контакти между евразийски цивилизации и народи от онова време. Чингис хан винаги се е опитвал да донесе елементи от чуждите култури в своята собствена. Това се отличавало от много други завоеватели, които просто са унищожавали заловените народи. Доколко одобрявате действията на Чингис хан и доколко не? Смятате ли, че неговите постъпки и действия през годините са повлияли и подпомогнали за живота, който живеем днес или не? Споделете вашето мнение долу в коментарите, а аз ще ви отговоря с удоволствие. Благодаря ви за отделеното време, приятели. Ако видеоклипа ви е харесал, бих се радвал да се абонирате за канала ми с камбанка, тъй като всяка седмица качвам от 2 до 3 видеоклипа. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. Чао, приятели, и до скоро!